И здравейте! Да ви покажа какво направих с част от плодовете. Както казах, че ще направя домашен маршмелоу и трябваше това да е желе-бони, ама стана голямо желе. Така, значи, това е направено с това. Тук има банан и цедено мляко. Сложила съм ги в купички, в формичка. В хладилника около 2 часа беше. А това е направено с ябълки и желатин. Сега, няма добавена захар. По принцип пишеше, че може да се добави, ако искате мед. Ето, вижте как се получава това. Само да покажа. Това е доста по-сладко с бананите. Ето и домашния маршмелоу. Вижте, точно да фокусира. Като пухкаво е такова. Аз леко опитах от него. Не е толкова сладко. Може би ако се добави малко захар или една лъжица мед, ще е по-добре. Но самата текстура е много интересна. Като гъба е. По принцип, там където гледах клипчетата, където го показват, между другото, повечето клипчета за това, които успях да намеря, са на руски. Така че, евентуално, аз си го преведах с преводач и ChatGPT ми помогна. Следващия път сигурно ще отида баща ми да ми помага, защото той доста добре знае руски. Като цяло, може би това го препоръчвам повече. Или това да се добави нещо сладко. Ако желаете, следващия път ще покажа и самата подготовка. И така. Пишете в коментар вие какво мислите, дали сте приготвили такова нещо и дали си струва. Айде сега да кажеш на теб, кое ти хареса повече. Желираното бананче или като маршмелоу с ябълката? Това, желираното. Желираното бананче. По-вкусно ли е? Защо? Защото не е толкова пухкаво. Не е толкова пухкаво. Добре, ето видяхте и оценката. 1:0 за желето към момента.